Взема кмета на Свиленград и председател на Общинския съвет Еленко да го взема с нас, защото са гербаджи. Да дойдат да заставят зад нас. Защо те трябва да решават нашия бранш? Все едно аз да реша бранша на животновъдите, Живко Жерев да раздава парите европейски на животновъдите. Като не знам колко края има Бай Иван и Бай Хасан. Арбен Именов на миналото правителство, на всеки един констативен съвет, кой е там? Кмет ли е, заместник министър на земеделието или министър на земеделието? Аз не можа да разбера той какъв е. И когато излизаш, ще ви кажа, какво доволен си. Саркастично ми се смее пред очите. Какво е голям и малък производител, някой да ми отговори от вас? Братовчера ми е тук, който е произвел за тези години 30 тона от банките пари, от заложни къщи пари, да постигне нещо в този живот. Има две близначи, за да са живи и здрави. Той това вина има да взима 1,50. Той си има фирма, си плаща данъци. Вижте колко данъци е платил за този период, който го взима от 2010-та. Той бяха само съточен, но той не ги взима, взима ги някой кмета. Виждате каква корупционна схема изкара нова телевизия. И колко и при нас има, не само там. И още колко керливи ризи трябва да се изкара. И да му стане на министър-председател на господин Борисов, защото аз му подарих една монета и му казах. Тя е от 1861 година, номинална стойност 2 лева сребърна монета. От царско време. Отзад пише Съединението прави силата към господин Борисов. Тази монета ви дам за тютюнопроизводителите. Че ли ви освободите пазара? Когато бяхте на вас, тютюна вървеше 7 лева. Така ли беше, някой ще отшели при басмите? За другите не мога да кажа. Говоря за сорт басми. Защо не съм доволен от такова управление? Разпределиха ли се парите колко трябва? Даже от начало в Крутна помисляха, че ние ще събаряме правителства. Ние на тази стачка няма да събаряме правителства. Ще напомним на тия правителства, дали са тези или други, или някакви други ще дойдат. Че ние сме българи. И ще наделят на Ардоган хората, на Бойко хората, или на Живко хората от Свиленград. Всеки има семейство и всеки милее за това нещо. Да оставим в България, децата да са все още тук. Искам да ги оставя. Дъщеря ми е бременна, искам утре внучка ще да се радвам. И не да ми решава той от 4000 лева, защото аз на моя син съм купил едно колело на 22 години, когато беше 7 клас, за 300 лева. Нито кола съм му купил, нито апартамент съм му взел. Кара колата на приятелата си. И знаеш той как се чувства в момента? И аз бях предвидел тия 2 тона 400 кила, примерно ако са 2 лева и 8 или 2,50, да не имаш такова нещо, нали? И Вирджинията каза, ако трябва басмите да вземат най-много. То какво се получи? Миналата година взех 5000, тази година ще вземат 3. Той мотора му струва 4000 лева. Какво да му обясня на него, като съм му дал това обещание? От кой да взема? Господинки човек от да взема 1000 лева, не трябва да ги върна. И затова съм казал, стачните действа за това, че има мафия по разпределение на тия пари. Не са само тия пари. Виждате какво става в университетите. Злоупотреба с европейски пари. Аз ще ви кажа един случай. Миналата година съм дал на един агент от Хасково. Добромир се казва, даже името не му знам цялото. 1500 да прави по програма за дъщеря ми в Мострак да гледам черви. Вземи 1500 лева. Взех телови, взех колови, взех такива неща, които трябва да подам. Дал съм още 2000 лева. И същия 2 години са крекат мешок и ми откради парите. И издирай го на мене и му казах, давам ти точно 2 дена. Парите да ми ги върнеш. Иначе давам на съд.